Възрастните хора са най-големият процент желаещи да се вакцинират в Великотърновска област. Атанас иска да се имунизира, защото му предстои пътуване. За първа игла дойдох, тъй като аз си пътувам в чужбина, така и се налага и това. И да, седам и във Франция, дори имаме личен лекар и там. Ами избрах си Pfizer. Аз мислех Янсен, но ми препоръчаха Pfizer, защото еднодозова Янсена, а Pfizer е еднодозова, но ще изчакам там 23 дни и ще се вакцинирам втори път и това е. Хората се възползват от правото си на избор на ваксина. Според лекарите най-предпочитана е тази на Pfizer. Най-вече са възрастни хора, има интерес, тройна организация, те сами си я правят хората. Най-вече техните близки държат на това и ги пращат. Има много хронични заболявания, но в момента състоянието е под контрол и няма проблеми за вакцинация. Ние извършваме клиничен преглед. При личните лекари също 2/3 от желаещите да се вакцинират са възрастни хора. Според джипитата, при тях има голяма защита и след поставянето на първа доза. С оглед на това, че заболяването при тях в най-честия случай протича по-тежко. Значи аз мога да ви кажа като наистина съвсем пресен пример. Едно семейство, за съжаление там един от членовете на семейството, млад мъж, почина на 52 години. Неговите близки възрастни хора не можахме да направим втора ваксина. Бяха също положителни, но при тях заболяването протече много по-леко. В пъти по-леко е двамата с хронични заболявания възрастните. В Русе за пръв път отваря вечерен зелен коридор за вакцинация. Имунизационният кабинет ще функционира днес и в петък от 18 до 23 часа в УМБАЛ Канев.